Здравейте и добре дошли в YouTube канала на Sniper Tuning. В днешното видео ще говорим за Kawasaki Ninja ZX-10R 2011 до 2015 година или по-добре познато като четвърто поколение. Конкретно днес ще говорим за тромпетите, които вече предлагам за този модел, спортен вариант за този модел по-точно. Искам да ви покажа една съпоставка, какви са резултатите от моите тромпети, в какъв диапазон работят и също така, понеже ще предлагам два варианта с една чашка, която може да се маха. Като единия вариант с 4 тромпета с еквивалентна дължина ще бъдат много по-фокусирани към подобряване на работата на двигателя и мощността в най-вече ниски и средни обороти. И също ще може ето тези чашки да ги премахнете и стават два къси, два дълги, което ще бъде фокусирано към това да се извади по-добър резултат в максималната мощност и по-късния диапазон на мотора. Значи това, което ще направим сега е да измерим мотора, който е напълно, смисъл не е напълно стоков, има фабрични колекторни тръби, Slip-on Arrow и тръба, декат тръба на Arrow, която замества катализатора. И KM филтър, което е може би най-масовия сетъп за този мотор. Компютърът е абсолютно оригинален в момента, ламда сондата си е на място и функционира. Клапата отпред във въздуховода си е на място и работи. Сега ще запалим мотора, ще го оставим да позагрее, ще направим няколко ръна с напълно оригиналния сетъп, стоковите тромпети, стоковия софтуер. Ще видим каква е мощността. Аз на моето дино съм мерил доста такива мотори. С такъв сетъп очаквам може би някъде към 172-3 коня, нещо такова би трябвало да извади. И след това ще го разглобим. То аз вече съм горе-долу разглобил каквото трябва да е. Ще вдигнем резервуара, отваряме филтърната кутия и ще извадим оригиналните тромпети, заменяме ги с моите, затваряме и директно мерим пак, за да може да видим, ако просто си ги купите от мен без да правите настройка, без нищо да се бута, какъв е резултата. Но имайте на предвид, че както всички тромпети на всички марки, всички хора, които произвеждат тромпети, могат да ви кажат, по принцип при смяна на тромпети е хубаво да се направи най-малко горивна настройка, за да може двигателя да си работи на оптимални смеси и да се извади максимума, което могат да предложат въпросните тромпети. И така, значи палим мотора да загря и действаме и така. И така измерихме мотора с заводските тромпети и заводския софтуер. Имаме резултат 175 коня на гумата, което е доста окей за такъв мотор на моето дино. Направил съм два ръна един след друг, като на единия съм изчакал да си изчисли фрикционните загуби към двигателя.
И на другия съм приключил ръна директно след като е ударил прекъсвача мотора, просто за да имаме, дето се вика, суров резултат само на гумата, за да направим директна съпоставка. Следва да вдигнем резервоара, отваряме филтърната кутия и ще сменим тромпетите и ще видим какъв е резултата първо ще пробваме с 4-те дълги, с чашките де-факто. След това ще пробваме с чашките плюс базова настройка на горивата. След това ще махнем чашките и така. И така, ето я открита филтърната кутия. Само да сложа едно фенерче, да се вижда една идея по-добре. Ето ги оригиналните тромпети. Също следват идеята на два по-дълги, два по-къси. Но на ZX10 външните тромпети имат една много интересна форма, която наполовина следва тази повърхност, но има един отвор, който позволява на двигателя да смучи директно въздух от тази цепка е тук, което според мен не е най-оптималното нещо, което можеха да направят, но сега ще видим дали може да подобрим това, което са направили от Кавазаки. Чаен, де да дърпаш? Свали го както трябва. Има болче, господине. Има болче. Отви болчето, господине. Отви болчето. Нещо май останахме без батерия. Разбира се. 12 seconds later. Ето ги другите. Да си взема отверката. Така. Ето ги тромпетите. Директно слагаме едни до други, за да може да видите разликата. В момента нямаме оптимална светлина тук, но ето така изглеждат. И виждате тук, където има тази странна форма на моите тромпети, а няма изобщо. И си е директен отвор. Сега, ето ги трите. Важно е също, който си разглавя филтърната кутия и сваля болчетата от оригиналните тромпети. Имайте на предвид, че болчетата на филтърната кутия, на капака на филтърната кутия и на тромпетите не са еднаква дължина. Така че гледайте да не ги объркате, защото главата е еднаква, но тези на тромпетите са една идея по-къси. Чашките са много елементарни за монтаж. Взима се чашката. Направена е с по-голяма, с една периферия тук, за да може да разберете кога е влязла до край. Чашките се слагат на двата външни дросела и буквално я слагате отгоре. Гледате горе-долу да дойдат дупките на място и просто натискате. Ето влиза и като влезе става перфектно. Сега слагаме другата. Зъбчето да си дойде. Ето го. Влиза си. Влиза си напълно нормално. Взимате болчета и почвате едно по едно да си ги слагате на място. Оставил съм в дизайна едно каналче тук, за да може да ви влиза право надолу отверката и да има точно достатъчно място да влезе болта.
Ето тук намерих малко по-лесен ъгъл, за да мога да си работя на спокойствие. Само да монтираме болчета. Още 3 остават. Значи, както казах, тромпетите и болтовете трябва да влязат абсолютно нормално в филтърната кутия, без да има някакво напрежение. И в общи линии това е монтажа. И ето така изглеждат след като са монтирани. Сега затваряме филтърната кутия, което няма да го показвам на видео. Палим мотора, тестваме директно и ще видим какъв е резултата с спортните тромпети. 4 дълги, без никакъв софтуер, без никакви промени по компютъра, просто директна съпоставка. И така направихме тест. 4 тромпета, 4 дълги. Директен тест след монтажа им, без да се донастройва компютъра. Може да видите, че имаме доста добро повишение от началото в средните обороти. Имаме, сега ще видим колко са, 3 коня, 3,2, и около 3 нютона стабилно в ниските и в средните обороти. И мощността от 9500 до 12300 също е повишена с средно 5 коня. 5, 5,2, 5,3. И чашките си вършат точно това, което съм очаквал. С 4-те дълги тромпета, как прави пик по-рано, доста по-рано. И мощността почва лекичко да пада, но максималната мощност е абсолютно еднаква. Значи 175 коня имахме с стоковите тромпети, 175 коня имаме с 4-те дълги тромпета, без никакъв софтуер, без никакъв ремап, без нищо. Значи тези тромпети си вършат перфектно работата, както съм ги планирал. Ако примерно карате на дефилета, някакви пътища с много завой и така нататък, където рядко се стига до прекъсвача, тези тромпети с чашките вътре по-точно ще ви свършат перфектна работа, защото ще ви дадат една идея повече мощност и въртящ момент над заводския, дори и да не си правите настройка. Значи сега ще направим една много лека настройка. Даже аз ще ползвам готов файл, който имам разработен за този мотор, който е по принцип е правен за стоковите тромпети, но просто ще го кача, за да видим горе-долу как са нещата. И ще видим с донастройка докъде може да стигнем. И така, сега направихме един-два ръна с ремап, който е правен за Arrow Garnet, Decat, Cayenne филтър и стокови тромпети. Тоест, директно сравняваме и резултата е следния. Само да махна тия смеси. Ако сравняваме между
сега и както беше стоков мотора, т.е. едната графика е стокови тромпети, стоков софтуер и другата графика е с 4 дълги спортни тромпета и ремап, който всъщност даже не е за този сетъп, в смисъл не е за тези тромпети. Имаме доста по-добро повишение в мощността и въртящия момент. Като максимална мощност губим една конска сила, но това се дължи на това, че в момента с тази карта, която е за стоковите тромпети настройката, може да видите смесите в ниски и средни обороти са точно почти конец, деца вика, но в високите обороти и смесите стават много богати. 0,80 ламда, което е много богато. И смятам, че когато си ги върна на по-нормални стойности, ще си даже може би със сигурност даже ще изкараме по-висока мощност от заводската. Но това, което е най-важно, ако сравняваме с стоковия софтуер и в момента, примерно на диапазона от 6 до 8 и малко хиляди оборота си имаме стабилно 6 коня и 6 нютона отгоре. 8700 до около 9200 имаме само около конска сила и половина и 1 нютон повишение, но от 9300-400 нагоре имаме 3 коня, 4 коня, 5 коня, 5 коня и половина. С две думи, стабилно между 2 и 6 коня през цялата графика се вдигат с 4 дълги тромпета, което е брутално добър резултат за този мотор. Това определено ще го направим много по-пъргав. Сега все пак ще си направя труда да махна тази богата дупка тук, за да може да направим една финална съпоставка. Но ако искате да сравним, ето ги трите графики сега. Само да махна смесици, защото иначе ще изглежда много объркващо. Значи да махна и мишката. Тези трите графики, които виждате, най-долната е мотора пълен сток, средната е мотора с 4 дълги тромпета, спортни, но без настройка, а дебелите са мотора с готова настройка, която си предлагам на всички клиенти, която даже не е правена за тези тромпети, но виждате колко добре работи. Значи точно в средния диапазон спрямо тромпетите с настройка и без настройка имаме едни още около 3-4 коня, 3 коня и половина само до настройка на горивата. Значи резултатът е много добър. И така, след още няколко промени по софтуера, стигаме до финален резултат 175,2 коня. След като леко обеднихме мотора в високите обороти, там където удреше богата дупка с 4 еднакви тромпета, си върнахме това, което беше загубило, реално погледнато. И сега в момента ще изкарам финалния рън спрямо стоковия. Имаме в общи линии с стоковите тромпети и стоковия софтуер изкара 175,1. Сега в момента е 175,2. Значи мотора прави доста по-рано пик, но максималната мощност е същата като оригиналната. С 0,1 коня е по-мощна, но това е без значение. Значи сега следва да вдигнем филтърната кутия отново, да свалим чашките
и да тестваме мотора без тях. Ето, отворихме филтърната кутия. Може да се види как са намокрили тромпетите хубаво отвътре. Едно нещо, което сега ми дойде на ум, което исках също да добавя, понеже някой преди вчера всъщност, когато качвах стори в Instagram, ме попита дали бензина, който се впръсква от горния ред дюзи, дали няма да по някакъв начин да нарани тромпетите. В абсолютно никакъв случай няма как да се наруши механично здравината на тромпетите, нито да омекнат, нито да се счупат по някакъв начин, защото материалът, от който ги правя, е полиамид с 15% примес карбонови влакна. Тези чашки сега трябва да ги махнем. Просто ги дърпваме. Издърпваме ги и ги вадим от филтърната кутия. Оставяме ги и си връщаме обратно тромпетите. И сега може да видите как седи без чашката. Следващия кадър, който ще видите, е мотора сглобен, който ще бъде след 1, 2 и мотора се сглобява магически след 1 секунда. И така, приключихме настройката на горивните смеси с спортните тромпети без чашки. В общи линии тромпетите работят перфектно, както ги очаквахме, и ще бъдат налични за продажба от сега. Искам само да предупредя, че който иска да си ги закупи, правя ги само по поръчка. Отнема около 2 дни да се произведат. И да, едно друго нещо. Аз знам, че одеве споменах за материала, просто исках да ви покажа, понеже оригиналните тромпети са произведени от ABS пластмаса, която по принцип е перфектна за тази цел, но примерно може да видите, ако го стисна, мога да го сгъна почти на 2, докато пластмасата, тромпета, който е правен от полиамид, колкото и силно да го стискам, много мъничко мога да го сгъна. Механичната им здравина е много висока, устойчивостта им към химикали също е много добра и в общи линии работят много добре. Сега ще ви покажа като снимка графиките.